Технологическите нововъведения обикновено предполагат поне за известно време фази на нарастване на безработицата, макар че свободното време в кавички на безработния не е точно свободно време в условия на работна заетост. Оставяйки за сега на страна тази тема, повдигнатият въпрос остава: ще успее ли пряката демокрация да измеси представителната? Отговорът е в характерните отличия на демоса в контекста, който ни засяга. Първият въпрос е дали с изключение на твърде ограничен брой граждани, мнозинството от населението е в състояние да даде израз на обмислени и последователни позиции по отношение на държавните политики и техните най-важни аспекти. Вторият проблем се отнася до взаимовръзката обществено благополучие и лично благополучие. Според Албърт О. Хиршман, който е поставил дилемата, в наше време се редуват фази, през които хората се интересуват най-активно от политиката и такива, през които проявяват незаинтересованост към нея. Написано от Хиршман през 1983. Психоекзистенциалният механизъм, който подтиква към търсенето на обществено благополучие, като се пренебрегва личното, и обратното е разочарованието. Хората си мислят, че желаят нещо и като го получат, откриват, че не са го желали толкова много или дори, че съвсем не са го искали. Докато онова, което желаят, е нещо друго, което съвсем не са осъзнавали. Това е валидно по отношение на потреблението на блага и услуги при икономическите реализации, но също и по отношение на символичните резултати, колективните институции, политическите цели и намерения. Днес демосът преди всичко е масовото общество. Истина е, че съвременният град, продукт на индустриалния механизъм и насилствената урбанизация, вероятно ще види намалени някои свои права на съществуване поради новите модули на производство и комуникация. Средствата на телетронната демокрация, позволяващи предварително да се закупят билети за влакови и самолети, да се правят покупки, да се консултират текстове и така нататък посредством едно натискане на клавиша, ще отслабят още повече общата картина на междуличностните отношения.